Намирам се в източната страна на Кран. Бончево кладенче и един микроязовир има е тук пред нас. И района тук е осеян действително с много могили. Значи Бончево кладенче, а Гьола как се казва? Гьола се казва Бончево кладенче, язовир Бончево кладенче. Значи това е източно от Кръм. Микроязовирче, Бончево кладенче. И чешмата казваше там, къде е поляна дали е била? Там казва за тези местните кръмчета. Бончево кладенче. То цяло хора от джаби, бе. Че и щърки ли имате тук? Красиво място. За риболов колко са плаща? Да, 10 ля. Фаниш, не фаниш, 10 ля. Заповядайте на микроязовирчето в Кран. Срещу такса 10 лева. Който иска. Това е за удоволствие. Тръпката е такава. Имаш ли готова? Уловена имаш ли? Нямаш. Ми да. Североисточния е край на селото. Thank you.